сме ти благодарни отново за тази възможност, Господи, която ти ни даваш, за тази привилегия, Господи, която ти ни даваш. Отново може да бъдем събрани, Господи, в което ти не може, защото ти казваш, че ти си, Господи, в събранието на светиите. Наистина, Господи, този час, Господи, ние се молим, Татко Небесни, и казваме, Господи, наистина, Боже, ти си помогнал, защото, Господи, ти си дошъл и ти си помогнал, Господи, ти ходиш в събрание, което ти си ти казва твоето слово. Да, Господи, ни вярваме, знаем, че ти си между нас, ти чуваш, Господи, ти отговаряш и благославяш и изцеляваш. Понеже казва, голяма сила има особената молитва на праведния, Господи, и ние се молим на това, Татко Небесни. Нека, Господи, сила да излезе, Господи, от Тебе, Господи, сега и да даде, Боже, върху нас силата на всякия Божий дух и да стреши и да пречипи всеки един хубав, Господи, който е бил върнал да бъде освободен и да се надява отново на Тебе и отново да погледа на Тебе и отново, Господи, да се намери, Боже, в Тебе, Татко Небесни, на това, че Ти си Господ, който прави чудеса, завея святи Боже. И ние Ти благодарим, че в нашата група, Боже, ние имаме тук на тази група, Господи, ние имаме тази сила. Силата, защото, Господи, всеки един от нас счита брат си, счита сестра си, по-горе от себе си. Боже, ние за това ние си молим, ние за Татко Небесни, да дойде освежително време, Господи, от Твоето лице. Боже, ние Ти благодаря за това, че когато преминаваме през изпитанията, Господи, Боже, през най-големите трудности, мъчноти и волите, Господи, ние имаме дразумението, Господи, да плаваме на Тебе, Боже, на Тебе да гледаме, Татко Небесни. Вярваме и знаем, Господи, че Ти си Бог на чудесата. Благодарим Ти, Господи, за състоянието на моите брати и сестри, Господи, които Ти вършиш, Господи, святи Боже. Благодарим Ти, Боже, за състоянието на пастор Хойхой, Господи. Боже, ние го благославяме в името на Исус. Ние Ти благодарим, Господи, за това, че Той почва да проходи. Благодарим Ти, Господи, че тези крака, Господи, те ще вървят, те ще следват Господа и те ще се оповават на Господа. Боже, благодарим Ти за това, че наистина Ти си го определил тук, там, Господи, на това място, Боже, във Варна, Господи, в този квартал, Господи, Татко Небесни. Моля, че Боже, нека наистина да бъде след това. Нека наистина, Господи, чрез тази Негова тишина, която беше толкова години, когато Той носеше. Боже, нека сега с тази свобода, която е в Христос, може да повярват още много други, Господи, и така да следват, Господи, Тебе. Може ние прикалваме, може нашето семейство да разрасне и да стане, Господи, все по-голямо и по-голямо, Господи, като решаваме, Господи, да Те познаваме, Господи, не само да Те следваме, но да Те познаваме, Господи, в пълнотата в нашия живот. Но за всичко това трябва, Господи, смирение, Татко Небесни. Боже, ние сме Ти благодарни, че Ти благоволиш в нас, святи Боже. Боже, ние сме Ти благодарни за това, че Ти си ни откъснал от този свят. Боже, и ни привлича с повече и повече, Господи, към себе си, защото, Господи, което и трябва да гледаме този свят, и трябва да гледаме на Тебе, Боже, начинателя, съвършителя от този. И сме казал, всичко друго ще се прибави. За това, Господи, дай ни да опознаваме Тебе, Боже, святи, и всичко друго каза ще се прибави. Благославяме сега Святого, сега всички моли, благославя всяко семейство, Боже, в името и кръвта на Господ Исус Христос, семейство на пастора, семейство на брат Васил, семейство на брат Октай, семейство на сестра Светла, семейство на сестра Мария, Боже, и онези, Господи, които не са влязали, Господи, благославя ги и вярваме и знай, Господи, че Ти си в контрол. Ти си този, Господи, който ще избавиш страданица, защото голяма сила има усърдната молитва на праведния. Боже, благодарим Ти и през трудности, през мъжети, и през изпитания, които Ти ни прикараш. Боже, Ти не си далеч от нас, Ти си близо до нас, Ти си вътре в нас, Ти си зад нас, Господи, Ти си пред нас. О, Господи, Ти си вътре в нас и ние си Ти благодарни, Господи, за това.
отдаваме ти сега цялата слава. Благослови Словото си, Господи. Нека това Слово може, когато то бъде изговорено, наистина, Господи, да попадне от добра почва, за да дава плод, Господи, и плодът да бъде траен. Защо? Защото казваш, че Бог не е да подиграва, каквото посява човек, това ще пожари. Моля те, дай ни всеки ден, Господи, да преобърваме тази плод, да даваме място на светите, за да може, Господи, нашия живот да бъде на слава и прослава на Тебе. В името Христово се молим всичко това. Амин, Боже, и амин. Амин, амин. Бъдете благословени. Слава на Амин. Бога. В името на Исус. Амин. Спред ме ходите. Така, слава на Бога. Днес с Божията помощ ще прочета няколко стиха от Римляни и после ще имам Стария Завет. Точно днес говоря за това, искам така още малко да поговоря в това, защото това е важно сега в конечно. Така Словото Божие казва в Римляни 9 глава от 14 до 16 стих. После ще имам контекста. И тъй, какво? Да речем, че има неправда от Бога. Да не бъде. Защото така на Моисей ще покаже милост към когото ще жаля, към когото ще покаже и ще пожаля когото ще пожаля. И те не зависи от този, който тиска, и от този, който тича, но от Бога, който показва милост. И темата ми днес е точно този стих. Да речем, че има неправда от Бога. Вижте, защо е важно? Защото понякога, вижте, гледайки на света, това, което става в света, виждате толкова много неправда има в нещата. И всеки човек си има свои критерии за добро, за зло. Всеки човек гледа от своята гледна точка. И ако питате 5 човека за нещо, всеки ще има своята позиция и всеки ще е прав. Обаче да кажа, че човек понякога може да бърка в решението си. Може да бърка в нещата, които оценява кое е добро и кое е зло. Но само Бог не бърка. Само Бога няма неправда. И като хора може понякога да се променим. Може да искаме едно, утре да друго, утре да другия. Но Бог винаги прави един истинен. И вижте, ще дам така сега в Словото Божие. Има стигове в Словото Божие и моменти, в които наистина човек казва, добре бе, уж Бог е прав, защото постъпва така. И това не ни е изсъваме като съдница на Бога. И това не ни знаем кое е по-правилно от това, което Бог и кое не е. Бог не знае. Но ще кажа, че Бог знае всичко и ще кажа, защо е важно да гледаме на Бога през призмата на това, че Бог е вечен. Сега ние гледаме на света спред това, което виждаме днес, от една кръщена. А Бог вижда целия свят и нещо, което е важно, вижте. Винаги пред Бога целият свят, минало, настояще, бъдеще е пред Бога днес и сега. Няма как да разберем. Значи, разберете, от битие до откровение, а и въобще целият свят, цялата вселена, са пред Бога като един ден. И затова, че няма кой какво направи да изненада Бога или Бог да бъде изненадан от някого. Бог знае всичко. И виж казва така, Исаия казва така. Помнете предишните неща от древността, защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. От началото аз изявявам края. От древните времена не станат още неща. Аз казвам, намерението ми ще устои и ще извърши всичко, което ми е угодно. Слава да бъде на Господа. Виждам тук, Бог е вечен, но като цяло сега ще разгледам една история, която ще говори тъствен. Искам така да благодаря нея, защото е важно сега. Става дума за едни отношения между два братя, между Яков и Исав. И по-скоро, тук с това станаха някои неща в самата история, в които винаги излизат като че са много добри. И това не е Бог не взема правилното решение. Но, ще видим Словото Божие, ще разберем, че Бог винаги е прав. Бог винаги взема правилното решение. Човек може да бъде субективен, човек може да взема някакво решение, което да изглежда за добро, обаче не винаги човешко добро е добро. Докато Божие добро е добро. И Бог винаги е справедлив и Бог винаги е прав. Сега, Словото Божие казва двама братя, Яков и Исав. И вижте какво става сега тук. Ревека зачина от едногласна реч от нашия отец Исака. Това е контекст на това слово. Макар и близнаците не бяха все още родени и не бяха още сторили нищо добро или зло, то за да почува Божието избор намерение не на дела, а на този, който призовава, рече и се, по-големият ще слугува на по-малкия. Ще кажа, но това не е правилно. Ще видим после какво каза сега. Както е писано, Якова возлюбив, Исафа намразих. Пак като нещо не наред. Как може Бог да люби някого, Бог да мрази някого? После какво казва сега? И тъй, какво да речем? Има ли неправда от Бога? Сега, за да разберем това слово, ще поднимем писанието първо в Стария Завет и после ще поднимем в Новия Завет и ще намерим отговор на въпросите, които намалват.
Но искам да кажа, че Бог винаги е прав и справедлив. И сега ще погледнем Словото Божие, защо Бог избра едния, а другия не го избра. И предпочете Яков пред Исав. Сега вижте, нека погледнем, значи ще дам 3 въпроса, на които ще търсим отговора и накрая ще отговорим на тях, разбира се. Защо Бог каза Яков вземи и Исав на мъж? Защо Бог каза така? И каква беше причината Бог да избере Яков пред Исав? И те тук е най-важното, което ще говорим. Има ли неправда от Бога? Може ли праведният Бог да върши неправедни неща? Това са неща, които са сериозни. Сега нека да приемем първо на библейска история на Яков. Сега Словото Божие казва така. Тие са сведенията за Авраама и син Исак. Значи виждаме Авраам, Исак и след Исак идва Яков. И след Яков има 20 племена и оттам започва народа на Израел. И каза така, Исак беше на 40 години, когато се жена си Ревека, дъщерята на сириеца Вануил, и молеше се Исак на Господа за жена си, защото беше бездетна. И Господ го послуша и му каза, и жена му Ревека зачена. Децата се отблъскват едно в друго в отробата и тя рече, ако е така, що да живее, и отиде при запитата на Господа. А Господ ти каза, 2 народа са в отробата ти, и тези племена ще се разделят от коремата. Едно племе ще бъде по-силно от другото племе и по-големе ще се го на по-малки. Виждаме още тук в Словото Божие. Бог казва тази реалност, която по-късно апостол Павел каза в Римляни 9 глава. Да, малко е трудно да го разберем сега. Как този, който е първи, ще се го на по-малкия. Но сега имаше причина. Сега какво стана? Словото Божие казва, и когато се изпълни времето да родим, ето близнаците имаше в отробата ѝ. Първият излезе червен. И наименуваха го Исав. Исав, което значи космат. Искам да кажа, че в Стария Завет много по-често имената отговаряха и съотношение на характера на самия човек. Яков беше космат и той ми даваха него. Обаче другия се нарича, излезе брат му, държейки с ръката си педата на Исав, за това да се нарича Яков. Яков означава един, който е хитрец, който взема мястото на другия. Който е без право за месеца или който прави засада. Сега виждаме, и Исак беше на 60 години, когато те се родиха. Обаче, нека противим самата история какво се случва от нататък. Исав, и когато пораснаха децата, Исав, този, който беше първият косматия, стана изкусен ловец, полски човек. А Яков беше кротък човек и живееше щастливите. Исак обичаше Исав, защото идеше от лова му, а Ревека обичаше Яков. Вижте, като нещо естествено. Макар че родителите никой не децата си учат двамата, но все някой има така просперетка някой така. Обича повече, един е повече от другия, но това е всъщност така, мога да кажа, чувство, което наистина не може да разлиш, че този е по-мил. В един момент сега ето, Исав беше полски човек, ходи на лов и баща му го обичаше, като наистина като машкар. Обаче Яков беше домашар. Майка му пък обичаше него, той обичаше да вземе да готи манджи и просто имаше така друг живот. Обаче сега какво стана? Един ден Яков се вареше варило. Ето Яков е в къщата. Обаче Исав идва от полето, изнемощал брат му и да изморен. Бил на лов, гладен е. И какво става сега? Тук става една история, която наистина има последствие за живота на двамата. Исав каза на Яков, дай ми да ям от това червено варило. Поне съм изнемощял. Той беше гладен и каза, дай ми да ям. Когато човек е гладен, гладната му сила се нахрани. Първо, след после мисля да ги други неща. И сега, понеже съм изнемощял, но Яков каза, най-напред продай ми пророците. Виж всяко става така сега. Исав иска храна, той му каза, дай ми пророцството. Получава се един конфликт сега. И Исав рече, аз съм номиниране, закон е това пророцство. Сега да той не оценяваше пророцството в семейство. Той беше готов да го даде, едва не, само се нахрани. И Яков рече, дай напред ми се закълни ми се. И той се закле и продаде пророците на Яков. И каза така, тогава Яков даде на Исав хляб и варило от плеща. И той отиде да и пи, и станат се отиде. Така Исав презря пророците. Виж, сега дума презря е много голяма. Сега дума отнася с неуважение към това, което ти принадлежи. Презря. И сега вижте, това е първото нещо, което стана и което наистина беше конфликт между двамата. Второто нещо, за което в Словото Божие, за Яков се здобива с благословението от Исак. И това е нещо, което е второто нещо, което става. И в Битие 27 глава, от 1 до 5, значи веднъж Яков измами брат си. Сега да им как се получи
измами баща си. И когато Исак остаря, очи му станаха, те не можеше да вижда, той повика по-големия син Исав и му рече: синко, а той рече: ето ме. Тогава Исак каза: ето, аз вече остарях, не знае кой ден ще умра. Вземи сега оръжието си, тори тула си и лъка си, излез на полето и ми налови дивеч. И ми сготви вкусно ястие, каквото аз обичам, и донеси ми да ям, за да те благослови душата ми преди да умра. А Ревека чу, когато говореше Исак на сина си Исав. И Исав отиде на полето да лови дивеч да го донесе. Виждаме, сега бащата вече остарява. Разбира, че неговия край наближава. И сега казва: чакай се, нека сторя аз това, което е наистина трябва да направя. Като баща да благословя най-големия вкъщи, аз като се отида, знам, че той ще бъде глава на семейството, на рода. Обаче, това беше неговото намерение, обаче тук имаше нещо, получи се нещо конфликт. Ревека, която обичаше повече Яков, чу за това намерение на мъжа си Исак и отиде предупреди сина си Яков, другия син, който тя обичаше, и му каза: виж сега, така и така, така и така, баща ти прати брат ти на лов. Сега ти иди, и му каза така: вижте, иди още сега при столото и ми донеси оттам две добри ярита, за да сготвя вкусни ястия на баща ти, какво той обича. А ти ще го принесеш на баща си да яде, за да те благослови преди да умре. Виждаме, съпругата на Яков, Ревека, искаш да измами баща си, да измами съпруга си. В същото време, когато към да измами, обаче имаш проблем. Исав беше космат, а Яков беше, Яков беше с друг вид кожа, ако така, нормална кожа. И нямаше как Филип да го измами. И те каза: ще облечеш към неговите дрехи. Виждаме един сговор между Ревека и между Яков, също другия брат. И сега какво стана? Направиха всичко, което направиха от домата, и преди отидаха, сготвиха яненето, и Яков облече на брат си дрехите и отиде при баща си и каза така: ето ме, тати, ето ме. И Исак каза: кой си ти, синко? И Яков рече на баща си: аз съм пророк ти Исав. Пак излъга. Излъга баща, че той е Исав. И аз сторих каквото ми поръча. Вижте какво става така. Филма вече става така голям. Каза така: вече аз съм твоя син, аз направих той, както ми поръча. Видимо, той влиза в роля на брат си. Но Исак рече на сина си: как стана, синко, че го намери толкова скоро? Той го прати на лов, той направи лова, върнал и го направи. Той се усъмни. А той каза: защото Господ, твоят Бог, ми даде добър успех, и аз успях. И тогава Исак рече на Яков: синко, приближи се да те попивам дали си синът ми Исав или не. Той знаеше кожата на Исав, знаеш как мирише, ако мога така. Познаваше сина си. И приближи се Яков към баща си Исак. И той го попита, и каза: гласът е глас Яков, а ръцете са на ръце Исафови. И не го позна, защото ръцете му бяха космати, като ръцете на брат му. Исаф и благослови го. И каза: ти ли си ми син Исаф? Той рече: аз съм. Виждаме, Яков влиза в ролята да измами и баща си. И го направи. Беше знае брат си за просто, знае баща си за благословението. И сега какво се почва от тамата на сега? Когато човек почне да върви в този ред, има последствия. Всичко не свършва така. И когато наистина Исак се помоли за Яков, дойде обратно. И тогава баща му каза: ти кой си, бе? Аз съм Исав. Маска при малко благослови братите. И той разбира, че е измамен. И каза така: тук бащата вика: братя, дойде си измама и взе твоето благословение. И рече Исав: право си го нарекли Яков, защото вече на два пъти ме измества. Отне пророците ми, а сега е отнел и благословението ми. И обаче от така вече конфликтът между двамата става още по-осезаем, по-велик, по-голям. Ден след ден враждата между двамата ставаше още по-голяма. И в един миг Исав каза: баща ми, вече на заминаване, баща ми замини си, първи човек, който ще замине, това е брат ми. Той беше носил срещу него, чакаш само баща му да се отиде от този свят и сещаше, че е Яков.
Обаче това негово намерение отиде до ухото на майка му. И майка му се оплаши. И какво прави сега? Исав манеше Яков заради благословението, с което баща му го благослови, и каза Исав в сърцето си: наближава дни на женето на баща ми, тогава ще убия брат си Яков. Той беше решен да го уби. Чакай само баща му се отиде. И казаха на Ревека думите на по-големия син Исав, защото тя прати да повикат по-малкия син Яков и каза му: виж, брат ти Исав се отишава от тебе, ще убия. Сега синко послушай думите на стани, иди при брат ми Лаван, Харан, и така, и те го изпраща при брат си Лаван. И в един миг, знаете, те трябваше да обиди някакси мъжа си, да изпратят Яков, но трябваше да му каже не истинска причина, а нещо пак да го замъгли. И каза така, и Ревека рече на Исак: омръзна ми животът заради хетските дъщери. А ако Яков вземе жена от хетските дъщери, каквито са дъщерите на тази земя, за кой е живота? Сега дума тя каже: аз се отиготявам, тези жени тук не ми харесват. Искам Яков да отиде при брат ми там, оттам на нашия край, оттам да вземе жена. И това беше нейният довод, нейният аргумент. И тогава Исак повика Яков и му каза и го благослови, поръча му: не вземай жена от хананските дъщери. Стани и иди в Падан Арам, дома на майчиния баща Батуил, и оттам вземи жена от дъщерите на войчици Лаван. Сега, дотук добре. Обаче Исав, като видя, че Исак благослови Яков го изпрати, Словото Божие каза, и че Яков послуша баща си и майка си отиде в Падан Арам. Той Исав отиде при Исмаил, освен другите си жени, взе жена си Марията и дъщеря на Арома и син на Исмаил. Сега дума Исав вече, наистина той беше, всеки начин иска да сега този човек може да прави всичко, но и днен аз ще го върна. И сега обаче, когато Яков тръгва, Бог му даде сън да го увери човек с него. И вижте нещо, което наистина стана сега по пътя вече. В 28 глава на Битие Бог дава сън на Яков. Яков излезе от Вирсавея и тръгна към Харан. И като стигна до едно място, пренощува там, защото слънцето бе зарязано. И взе един камък, сложи го на възглавницата и легна да спи на това място. И сънуването стълба изправена на земята, и върхът настигаше до небето, и ето Божиите ангели се качаха и съга на нея. И ето Господ стоеше над нея и говореше: аз съм Господ, Бог на баща ти Авраам и Бог на Исак. Земята, на която лежиш, ще дам на тебе и на потомството ти. Твоето потомство ще бъде колкото земния прах. Виждате, тук дава буквално думите, на които преди това беше на Авраам казал. Твоето потомство ще бъде колкото земния прах, колкото звезди в небето, пяска в морето, това ще бъде това потомство. Същите неща Бог вече ги пресочи към Яков. И сега, и той има нещо, даде му уверение: ето, аз съм с тебе и ще пазя навсякъде, където идиш, и ще върна пак в тази земя, защото няма те оставя, докато не изпълня това, което ти казах. Сега тук виждаме в един миг Исав, качи невинен, нямаше нищо. Исав беше по-така човек, който качили, нямаше причина да бъде оставен на втори план. Но Яков беше този, който беше агресивен, който излага брат си, излага и баща си, и Бог каза: не се присъединявам с тебе. Нищо, като не е наред. Но че какво става от това сега? Яков пристигна при войчица Лаван. И той там, като отида на място в града, там видя един кланец и там се запозна с своята братовчетка Рахил и се разбраха, че тя е дъщеря на войчица Лаван, и тя заведе Яков при баща си. И тогава Лаван му каза: наистина ти си моя кост и моя плът. И Яков живеят при него един месец. Всичко добре. Обаче виждаме вече нещо косваше сега. И Словото Божие каже, че по-нататък се Яков се жени за Лия и за Рахил. Това са двете дъщери на Лаван. Вижте какво случи сега. След това Лаван каза на Яков: нема като си ме родственик, ще ми работиш даром. Сега дома Яков беше там и работеше на войчици. И войче му каза: добре, ти можеш да си ме родственик, но трябва да имаш някаква заплата, тук не можеш да работиш даром. И тогава кажи ми коя е тебе заплата. А Лаван имаше две дъщери, името на по-старата беше Лия, а името на по-малата беше Рахил. На Лия очите не бяха здрави, на по-голямата очите не бяха здрави. А Рахил беше красива и сната. И себе естествено на нея, Яков да каже: искам тази малката дъщеря, тя, която е по-красива. И понеже Яков обикна Рахил, каза: ще ти работя 7 години за по-малката дъщеря Рахил. И Лаван каза: по-добре да дам на тебе, отколкото да дам на друг мъж живее при мене. И тъй Яков работи на Рахил
7 години. Но по любовта му към нея, те му се видяха като няколко дни. 7 години работи за Рахил. Тук всичко добре. Обаче види ми каза на Войчо, Войчо, 7 години вече свършиха. Ще моля, дай ми дъщеря си, както баща. И баща му взема, и Войчо Лаван взема направи много голямо гощение, извика сродници, направиха сватбата. И вечерта, когато легна да спът, той вместо Рахил му даде Лия. И той вече даде да спът, да сутринта става обезверен. Вижда на леглото себе си, не тази, която обича, а тази, която имаше проблем с очите. Лия. И той дойде при Лаван на Войчо, защо ме измами? Аз си работи 7 години, според както се споразумяхме. Всичко беше точно. Защо постъпи така? И тогава той каза така, по нашите места няма обичай да се дава по-малката преди по-голямата. Свърши съдбата седмица с теб и ще дам и другата за работа, която ще ми свършиш още 7 години. Сега да става 14 години. И Словото Божие казва, че Яков стори така, както му казал Войчо му. Работи още, изма Рахил и работи още 7 години и стана общо 14 години. Обаче Яков влезе при Рахил и обикна Рахил повече от Лия и работи на Лаван още 7 години. Сега тук ще видя качи съвсем нормално, обаче сега ще видим нещо се случва сега. Това, което Яков направи с брат си, с баща си, като неправилна постъпка, дойде на неговата глава. Дойде момент да опита това, със своите върху себе си, това, което направи. Не напълно Словото Божие каза така, каквото посееш, това ще и да поженеш. В Притчи 26-27 каза така, Притчи сега. Притчи 26-27. Който копае ров, ще падне в него и който търкаре камък върху него, ще търколне. Сега, нека погледнем в тази притча какво се случва дадък сега. Видим сега, Яков дойде тук. Яков имаше 12 сина и една дъщеря от Лия и Рахил и от двете слугини. Първо, наистина, Лия, Бог даде да има един син, втори, след четвърти. Рахил, любимата жена на Яков, нямаше нищо. И те се молише на Бога. После Яков легна с слугината на Лия, после даде слугината на Рахил и накрая и Рахил и тя роди един син Йосиф. И малко по-късно в Библията се пише, че когато роди втория син, вече Вениамин, пак от Рахил, тя просто, те се отиде от този свят. Но така че, ако гледаме върху цялостно върху Яков имаше 12 сина и една дъщеря. 20 сина това бяха 20 племена на Израел, на евреите, от които започва Израел. Сега, обаче, нека сега да дадем самата история. Сега в случая, когато работеше на войчите на Лаван усещаше благословение, че това е човек, който е благословен, Яков, и Бог е с него, и усеща, че когато той работи на неговата нива, още мога така за него, и Лаван беше благословен. И тогава, когато си каза, той искам вече да си ходя, имам си жени, имам си деца, придобих толкова богатство. Наистина, тогава има нещо, което е много интересно. Те бяха направили споразумение там за животите, кои живот ще бъдат него и той как капче ще бъдат за тебе. И така иначе, ако чете цялата история, ще разберете, че във всяко нещо, което Бог беше наистина там, във всеки един бизнес, който вършиха, винаги Яков беше печелившата. И в един миг Яков видя, че Войчо Лаван и братята му и децата му там почнаха да гледат с очи на завист към Яков. И ти казаха така е човека забогатя твърде много и придоби големи стада, слугини и слугини. С една дума, Яков ставаше все по-богат, по-велик, на сметка на Лаван и на неговите семейство. И тогава Яков чу думите на Лавановите синове, които казваха, Яков излезе да завладее целия имот на баща ни и от бащиния имот, придоби цялото това богатство. Яков видя, че лицето на Лаван и ето на това не беше като такова, не от това, каквото беше преди. Значи преди беше, така го приоприя, така с благодатно лице, представя му там семейство, просто беше всичко хубаво. Преди когато Яков започна да става за забогатява, и те вече му завидяха. И той искаше да се отиде, искаше да се върне в бащиния си дом. И той при това каза така, наистина, стадото, което наистина имаше Яков, със всеки нарастваше. И това го правеше Бог. И наистина това беше причина. И
да го намразят, че той сега ще се по-богат. И сега виждаме в следващата глава, че Яков се подготвя да се върне в своя край. Обаче Лаван, когато Яков се тръгна с жените, с децата, избяга от Лаван. Лаван тръгна да го преследва. Искаш да го върне обратно. Но когато точно той тръгна, Бог дойде, на Лаван му каза, Бог на сън. През нощта при арамейца Лаван му каза, внимавай, не говори на Яков ни зло, ни добро. И така Лаван настигна Яков, но нямаше какво да му кажем. И започнаха да говорят второстепенни неща и имаше други там неща. Те бяха вземали, Рахил и Лия бяха вземали на баща си идолите. И проблема, въпросът беше снижен на по-ниско ниво. Но като цяло, когато вече свършиха да се говорят, и на сутринта Лаван стана рано сутринта, силно внуци си, дъщерите си и ги благослови, и Лаван тръгна да се върна на място си. Сега вече идваше главния момент, в който Яков трябваше да се върне с срещане с брат си. И знаете колко години минаха от тогава? От тогава следиха 20 години. Представете се тези 20 години, сега Яков, като беше при Лаван, едва не е мислил, кой ще стане като се върне при брат ми. Как ли ще му приеме брат ми? Тогава едва ли си мислил това. Но дойде момента. 20 години по-късно дойде момента да се върне при брат си, когато излага. И себе естествено е да се задаваше въпроса, брат ми, как ще ме посрещне? Дали още има тази амбиция да отнеси за това, което направи за него, да ме уби, или после ще покаже милост. И сега виж какво стана сега. Тогава Яков тръгна пътя си и ангели Божии го срещнаха. Виждаме, че Бог потвърждаваше с него. И тогава, като видя Яков, си каза, това са Божие воинство. И когато наистина Яков изпрати пред себе си вестите до брата си, Исав, и да каже, че брат Яков пристига, и тези вестители се върнаха. И вестителите се върнаха при Яков и казаха, ходим при брат ти Исав, той иде да те посрещне с 400 мъже с него. Интересна работа. Яков каза, мамо, тук няма иззене, няма спасение. Той иде при него да му каже, идам, свършвам, той ще да го посреща с 400 войници. Какво си мисли той? Че да не брат му идва да го унищожи. Първата мисъл може е това. И тогава той започна да прави вече стратегия. Къде да сложи децата, къде да сложи жените, как да направи така, че просто рече стратегия само да избегне поражението, ако мога така. И да умести брат си. И каза така, ако налети Исав на една дружина и удари, останалата дружина ще се избави. И така започна в главата си да справи неща. И дай се помоли на Господа, каза, избавяме молите се от ръката на брат ми, от ръката на Исав, защото ще се бои да не би като дойде да убие мен и майката чадата. А ти си казал, наистина си стори добро, ще прави потомството си колкото морски път. Той напомня на Бога, това, което Бог му каза. И Словото Божие каза там, и Исав, Яков пренощува там през онази нощ и взел това, което имаше за подарък на брат си Исав. 200 кози, 220 кози, 200 овце, 20 овни, 30 двойни. И така, виждаме тук, прави един голям подарък на брат си, да може обратно да бъде умилостивен. Сега обаче е нещо, което се случва по на този път. Видиме, че Яков остана сам. Той ще прави свои стратегии, как ще отиде, кой ще прави, какви подаръци ще прави. Но видиме, той остана сам. И той имат, като беше сам, Словото Божие каза, един човек се бореше с него за заряване. И като видя човекът, че не му отвим, допря се до ставата на бедрото му и ставата на няколко бедро се измести, като се бореше с него. Тогава човекът каза, пусни ме да се отида, защото се зори. А Яков каза, няма те пусна, докато не ме благословиш. И човек го пита, как ти името? Отгоре Яков. А той каза, няма да се наречеш вече Яков, а Израил. Израил, което значи борец с Бога. Защото си събрал с Бога и с човеците и се надвил. И Яков го попита, кажи ми твоето име. А той каза, що питаш моето име? И благослови го там. Яков наименува място Фануил. И защото казваше, видях Бога лице с лице и животът ми се опази. И слънцето изгря над него, като отминаваше Фануил и куцаше с бедроци. Виждаме, че се тази сеща Яков стана куц. Куц за цял живот. Но, който да кажа, тук не е въпросът за това, че стана куц. И държи въпросът, когато тя срещна с брат си. И нещо, което е интересно.
първите гледам, че Яков беше мошенник, хитрец, който с измама и заговраци, за да си каже се Яков, това е не се измамник, мошенник. Сега, че това име Яков беше заместена от Израел, който значи борец Божий човек. Яков излиза от бащия си дом като хитрец, като един, който мамеше, а се върна при брат си вече като Божий човек. Искам да ви кажа, че всеки от нас, когато трени след Господа, той има някакво минало. Обаче миналото ни влияе на нашето бъдеще. Словото Божие каза, миналото го оставим да го забравим. Евреи 10 каза така, и греховете, и беззаконията ми няма да помня завинаги. Миналото трябва да бъде забравено. Бог имаш много за тебе. Ще виждаме, Яков вече, това е един нов човек, който не се следва Господа и да иска да връща се при брат си. И вижте, нека погледнем какво случи. След като вече той беше уверен, че Бог е с него. Исус се среща с брат си след 20 години. Вижте, в Битие 31, точно говори за това, ме лошим колко години има разлика между отиването и връщането, и той каза такива стихове за това нещо. Битие 31, 38 до 47 каза така. 38, извинявайте. 20 години бях при тебе, овцете ти, козите не станаха ялове и орните на стадата ти не изядох. И после така, 20 години бях в дома ти, 16 години работя за двете дъщери и 6 години за овцете и надъх. 20 години. Значи, както изи Яков от баща си дом, и после късно 20 години бяха минали. Може да си представите за 20 години колко много човек са променени. Обаче пред Яков стоеше дилемата, дали брат му се е променил или брат му продължава да иска мъст. И сега тогава вече се получава момента, в който той се връща и наистина много се изненада за това, което става сега в него. И след глава, отивам момчет и казва така, вече. След това, като повдигна Яков очи, видя, че Исав иде към него с чести мъже и раздели децата между Лия и Рахил и десо ги. 12 всеки раздели, да не викат да падне лите, други да са, ако може да спаси и така. Стогините децата им сложи най-отпред, стогините децата, а Лия и децата с тях, а Рахил и Йосиф най-отзад. Цяла дума, тези, които бяха най-мили, те го са най-отзад, кому е така, от любовната жена. А сам тръгна пред тях и поклони се до земята 7 пъти, докато стигна при брат си. И Исав се затече да го посрещне, прегърна го, хвърли се на ръта му и го стълна и те заплака. Представи си, нещо много трогателно. Двама братя, след 20 години, и едни и други са правили своето минало. Забравили за това, което е стало между тях. За тях беше важно, че са живи и здрави, че могат отново да се прегърнат, да се обичат. Много важно нещо, прави много важно говори за отношенията и между християните. Понякога като християнин пазим спомени за миналото. Еди кой си ми каза нещо и с години го забравяме, си го помним. Еди кой си, ама той е бил брат Господа. Да, ама той е така и така. Чакай. Всеки от нас има своето минало. Всеки от нас сигурно нещо, което Бог не одобрява в миналото. Но Бог го е забравил. Забрави го и ти. Забрави своите слабости. Забрави миналото на брат си. Приеми брат си така, какъвто е с Божията любов. Виж какво стана сега. И тогава Исав каза, за какво ти е цялата тази дружина, която срещнах? Яков каза, за да придобия благоволението на господаря си. Сега така да искам наистина да ти покажа, че те обичам и те уважавам. И тогава Исав му каза, имам доволно, брате мои, ти задържи своите неща за себе си. А Яков отвърне, не, моля ти се, ако съм придобил благоволението ти, приеми моят дар от ръцете ми, защото като видях лицето ти, сякаш видях Божието лице, поне ти се показваш благословен към мене. Приеми моят дар, което съм приготвил, защото Бог е милостив към мене и имам всичко, и понеже Яков настояваше, Исав го прие. И тогава Исав каза, да тръгнем и да вървим, и аз ще вървя с тебе. Спирам тази история до тук сега. Тя, разбира се, ако щем Битие, до края на Битие, писе глави има винаги за нещо, което се говори за Яков. Но въпросът ми днес, сега точно да вървим на въпроса, защо Бог избра Яков пред Исав? Има ли у Бога неправда? Как мислите сега? Искам да кажа нещо, което е важно, вижте. Както им казах, Бог е вечен. Той от начало знае края. Той знаеше кой как ще да подходи към нещата, които подобива. Виждаме, че в случая Исав презря пророците. Презря. Това, което съм полагаш. За кой за една паница? Леща. Сега виж, което е важно. При Бог няма
лицеприятие, при Бог няма неправда. Това, което е важно да разберем. Бог винаги, когато прави нещо, той го прави с... Бог винаги е прав и Бог винаги е правилен. Това, което върши наистина, това е най-доброто. В Второзаконие ти извече ти казва така: той е канара, делата му са съвършени, защото ще му път, че се прави, Бог на верността е и няма неправда от него. Справедлив и прав е той. Бог е съвършен право всичко. Ние по-човешки, каза така при малко, ние имаме критерии. Това е добро, това е зло. Това е черно, това е бяло. Бог е прав във всичко. Така че понякога човек трябва да коригира своите си разбирания, своите си визия за добро и зло и тогава ще разбере самия Бог. Защото ние по-човешки разсъждаваме и си мислим, че сме прави в даден момент, в които наистина не всичко е така, както изглежда. Второ писание 19.7 каза така: затова нека бъде върху вас страхът от Господа, внимавайте в делата си, защото от Господа нашия Бог няма неправда, нито лицеприятие, нито подкупничество. Никой по-никога не може да подкупи Бога. И няма лицеприятие, никой не може да каже: ама аз съм много хубав, Бог ще ме избере, защото съм хубав. Няма такова нещо. Помните, когато трябваше да се избере цар след Саул беше съгрешил, тогава Бог прати Саул в дома на Есей. И тогава отива при Давид, отива в дома на Есей, видя един голям красуне, то с нея, видя ги всички, и накрая каза: и още един син, който е там паси в сети. Докарайте го. Дойде Давид, тая малкия. И Бог каза: този. Това, че човешки критерии винаги решат това, което критерия на Бога. Защото ние като хора гледаме на лице, а Бог гледа на сърце. В Римлян 2.11 така: Бог не гледа на лице. Значи това е много важно. Бог е справедлив, при Бога няма лицеприятие. Това е много важно, да го разберем сега. Сега искам още мога да говорим о това нещо. Сега, Бог е суверенен и независим. Значи, кога е суверенен? Бог няма нужда някой да му казва за някого кой да прави. Помните, Йов Бог каза: кой беше при мен, когато аз правих земята, небето, кой ми каза кой как да бъде, какво да бъде? Няма такъв човек. Няма такъв. Бог е суверенен. Бог е навсякъде. Бог е се присъстващ. Бог е вседостатъчен. На него не трябва никой някой да му дава акъл и някой да му дава нищо. Напротив, Бог е този, който дава всичко. И сега, само дума суверен, значи независим. Той сам избирам. И мога да кажем за избора в момента на Яков пред Исав, че Бог избра преди това и Моисей. А Моисей, някой ще каже: Моисей беше направил убийство. Да, Моисей направил убийство, Бог го избра и Моисей сам най-кроткият човек. Искам да кажа, че Бог взима несъвършени хора, за да извърши съвършеното свое дело чрез него. И сега, Христос избра 12 апостоли, от които повече бяха рибари, неграмотни. Някой ще каже: право ли е това? Не виши по-ходите преди те си, бяха клиници, фарисеи, деца, грамотните. Не. Той е при прости хора. В Деяния 14 казва, че забелязах, че апостолите са неграмотни науки хора. Това бяха апостолите, неграмотни науки. Обаче, в Коринтите ни казва 1.26, че Бог избра глупите нещата, глупавите, за да поставим мъдрите. Но има нещо, което е важно. В Яков 1.5 казва така, че Бог избра сиромасти всички неща, но богати с вяра. Значи Бог не се впечатлява от богатството, което има на тази земя. Но за Бог е важно богатство с вяра. И това е много важно сега. Когато говорим за Божият избор, искам да кажа, че Бог винаги избира и това, което е необходимо и е най-правилно. Искам да кажа, че Бог избра хората като цяло за спасение. Сега има учения, които казват: има хора, които са избрани, има такива, които са избрани. Няма такова нещо. Бог избра целия свят. Но въпросът е, всеки само себе си прави свой избор. Христос умрява всички. Божията воля е всеки да чуе и да спаси. Но това е избор на всеки човек. В Ефесяни казва така: благословен да бъде Бог на нашия Отец Господ Христос, който Христа Исуса ни е благословен всяко духовно благословение в небесни места, като не е избрал в Него при истината света, за да бъдем святи без недостатък любов в Него. Като не е прибил да оставим синовени чрез Христа Исуса. Виждаме, че още преди да се съществува всичко това, което видим, Бог е избрал хората на спасение. Но въпросът е, всеки човек сам за себе си избира: иска да бъде с Господа, иска да прекара времето вечността или иска да живее на тази земя, макар и временно. Това е избора сега. Относно това, защо точно Исав стана така с Исав, вижте, че там това е днес важно за да разберем. Първо, Исав презря първороците. Само да презря. Значи това се отнесеш с нехайство към това, което заслужаваш, или това, което
твоето, ако мога така. В Римляни 10 ти казва така: или презираш неговата богата благост, търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е зачина те към покаяние. Виждаме, че покаянието е важно. И човек, ако не се презира това, което Бог му подарява, Бог, който направи за него, той няма да иска. Значи, искам да кажа, че защо е към тези неща? Човек трябва да разбира, че сам по себе си е загубен. Без Бога загива. Но хората казват: пари ми да я знам как да живея. Много се чуват такива от много хора тази терминология. Не ми говори за Бога, не ми говори за... Аз сега искам да живея. Дай ми пари, аз знам как да живея. Но и пари да имаш, ако няма Бога, виж, всичко е временно и суетно. Помните, Бог не си имаше пари, всичко имаше, отидаха и изкарче и разбра, че при баща му е най-добре. И се върна. И Словото Божие, кога се Евреи 12 глава, пише за Исав: и внимавайте да не би някой да не стигне до Божията благодат, да не би да проникне някой горчив корен, да ви смущава и множеството да се зарази от него. Да не би някой да е блудник или нечестив, като Исав, който за едно ястие продаде пророците. Понеже знаете, че когато искаше да после да наследи благословението, той е бил отклонен, при всички го потърси със сълзи. Вижте, Исав е символ на тези, които забравят вечната надежда заради временните придобивки. Не искам да кажа сега, кога ще бъде това вечността? Аз искам сега да живея. Адама, този живот е временен. Има начало, има край. А това е вечен живот. Така че, нека да върнем като Исав. Нека да върнем наистина да гнем към Христос и с вяра да гнем на Божието обещание. И знаем, че наистина Бог е този, който не обича. Бог наистина Божията воля е всеки един човек да чуе за него, да опира да се покая, спаси. Нека Бог да благослови. Нека това съгласие с Сатани. Нека знаем, че наистина Бог не обича и Бог като следствие от тази любов към нас, тази сила си, за да не погине ние никой в него, да има вечен живот. Нека се борим сега. Гале! Гале! Святе небесни Татко, пред Тебе ще може в този вечерен час. Благодарен се, Боже, за Твоето Слово, което дари към нас. И ние, Боже, вярваме, че от Тебе няма никой неправда, Господи Боже. Ето наистина има много статии в Библията, които се случват, Господи Боже. И ние по-човешки наистина качили, казваме: това е правилно, това не е правилно. Боже, Ти си този, който наистина си промислял, Господи Боже, и Ти имаш наистина